Здравей, Какво правиш? Али. Кажи нещо, да, мама. Ти се казваш Сандра Велкова. Ама госпожица Александра Велкова. Александра. Велкова. Точно така, госпожица Велкова. А ще кажеш ли на Алето след 40 дни, след един месец, какво ще правиме? Дай моля балона. Али, виж, къв балон. Нико? Нико? Да. А ще кажеш ли къде украсяваме яйцата? А, Нико? Последно нещо на Алето. Ще кажеш ли, защото го спирам? Чао, Але! Чао, Але! Целувка!